Днеска много хубав ден. Дай да видим сега какво става с тази прекрасна страничка. Една цигарка също да се запалим. Е така за душицата, бе. То да ти е хубаво да живееш, бе. 8 човека загинаха при верижна катастрофа на автомагистрала си заради ревност. 15 000 са заболелите. Насилие над животни беше забелязано в Софийския квартал. Юли... изнасили котка и след това не припозна яйцата. Война в Русия. Оскъпва тока. Братле. Пасти скапания живот! Новите ми кодове за отстъпка в OZON.BG са ROS10 и ROS10 TECH. Всеки път като ги ползвате, ми помагате, за което ви благодаря много. Аре, ново бранка, да видим днес какъв къспеш, че имаш. Спешен случай на улица Ангел Караличев 2, вход 8, етаж 5, апартамент 24. А, колега, тут това само на една пряка, но наистина баси късмета имаме днеска, бе. Чакай, бе! Дай да хапнем нещо преди това на бързичко, бе. Едно кафенце да си спим, дето си викаме. Това ще тръгнем, спокойно. Хектор! Лахандулиля! Тъпата чалга, България разваля. IQ-то на човека пак в дно сваля. Оствения процес безкрупулно забавя. А тая от 33 пак почта ми се сваля. Вики, Азис и другите педали. Мозъка на младеща отдавна се изправили. 7-8 и ще си паднала. Штракаме си с пръсите и си правиме евала. Рапът е истината. Ус! Всички питат ме, що оставихме рапа, аз съм пълен могук. Дали най-накрая ще мога да направя дует с Азис? Айде бе! Аре тръгвайте бе! Колко ще чакам? Ба, то света червено докато тръгнат бе! По бай точно време нямаше такива дебели като тебе. Какво си ми е размятал тази цигарка е така? По бай точно време нямаше цигари. По бай точно време жените нямаха такива права да си размятат ръцете наляво на дясно. Какво ми се тръскаш? Какво ми се тръскаш? Какво ми се мръскаш? По цял ден по телефон или по компютър или какво и там? Крипто, мрипто! Ей, мишо си! Мишо си, гледайки и тия, навънка 60 градуса, облекли ми суичери, мичери. По време на бай точно нямаше такива дълги ръкави. Като твориш прозореца, парното стопля атмосферата. Аре, Мишок! Ба гледай къде вървиш, бе! Е, мухо! Гледай къде вървиш, ма, оу! Коза, какво си ви се разбягала с този телефон, бе? Ти студент ли си? А, да, за първ път съм в този град, за първа година съм. А, добре, окей. Чакай малко, не трябваше ли да се видиш надясно? Не, то там сега в ремонт сега. Чакай да ти разкажа аз едно нещо. След като бях 40 години в армията, след това се преместих да бъда малко барба на Слънчев бряг, тудо и нали? Там изкарах към 7-8 години. После викам, аре малко така да съм в полза на града. 20 години чистач бях. После викам, ще отида някъде за около 60 години бях спасител на плажа, защото нали мацки тудо и... Чакай само тук, чакай. Защо спряхте, имаше време да бидите? Чакай. После викам... ще стана влогър, защото по бай точно време нямаш такива влогъри. О, извинете, не се ли качваме на магистралата от тук? Ха, бе, момче, слизаме на магистралата. Ти как си с посоките, моето момче? Чакай само, тук имам да отида до един приятел. Тук на 70 км само да вземем едно домати и да прибирам. А, това ли ви е университета? Едно време не изглеждаше така. 280 400 долара. А, нищо не я плащам. Буквално бях на 2 минути. Пешавай, човек. Ти къде ма закара? А, тук дай ми парите! Не, остава, брато! А, тук дай ми парите! Дай ми парите! Ай, няма вирусе! Няма ковид, бе! Лъжат на е! Манипулират на е! Що? Ам да навкарат по домовете ли, а? Ама ти преди ли си заживе, момко? Ама не същото е! Искат да ни сложат маски, бе! Ей, да няма да обреш! Не, бе! Искат да мълчи, бе! Маската е равно на мълчание, бе! Искат да сме овце, бе! Ей, че за какво, бе, момче? Искат да сме им роби, бе! Искат да наманипулират, бе! Да наконтролират, бе! Масиле, ти си сироп от както си роди, наистина не ти схваща логиката. А, няма вируса! Няма ковид, бе! Аре, бе, задай му да гърби, бе! А, така, брат! Абе, къде си паркирал? Бе, къде почнах ти да паркирате, бе? Гати тъпанарите!
Батко, искам да си купя нова кола. Днес е страхотен ден, защото всичко е на минус 90%. Това са най-новите модели, които може да си купите в момента. 90% намаление. 500 конски сили. Абсолютно всички екстри. Даже вътре си има и телевизия. Тази кола, например, струва само 2000 лева в момента. Батко, кола да не сме днеска? Много хубаво, батко. Оди в ъгъла. Дете, скрито тук. Кой? Това е някакво потрошено BMW. Ама сложили сме му 5000 лева, защото просто хем не искаме да го продаваме, хем искаме. Батко, искам го той като сребро блести. Виж сега, хора, нека да се поговорим сериозно. Полиците са виновни, бе. Не ми са пи вече. Вижте сега. Политиците са виновни. Айде, задай му! Май си чупих нещо. Ама вижте сега. Политиците са виновни. Бат, спис. Умря ли бе, гад, малка? Ама, какво прави това диво животно в гората, бе? Но в крайна сметка, политиците са виновни. Опа, айде да видим. Клипче за TikTok. Чакай, спри, бе. Убиха го момчето, бе. Уби го БДЖ-то, те са политици, обаче въобще не си вършат работата. Няма мене, 150 кила станах. Не случихме на политици, бе. Здравейте, Георги се казвам, идвам да купя кола нещо до около 10 000. Имаме внос 2012 година, но добри километри са като цяло, не са въртяни. Абсолютно всичко им е сменено, така че няма за какво се притеснявате. Тук имаме и нови модели. И това тук всъщност е едно BMW, което ни остана от 1990 година. Леле, това е BMW! BMW! BMW реал! BMW реал! Купувам бях. С колко спахте вчера? Само с един. Какво мъж ли? Издевяра ли, ако влезеш в същото море с друго момче? Толкова си забавен. Може ли да се снимаме за Инстаграм? Да. Момчета, така като ви гледам, вие двамата сте двойка. Ой, дай му. Анабол, синтол, бианабол, стероиди. Това си е моето тяло, бе, ще правя каквото си искам. Здравейте, приятели, и добре дошли в моето ново видео. Днес ще си говорим за стероидите и как може да ги ползвате, как не са вредни, опитват се да ви промиват мозъка и така нататък. Останете до края на видеото и ще разберете абсурдно всичко. Аре, хора, черен петък е, да ходим да пазаруваме малко. Кока-кола кенче намалено на 4 лева от 10 лева. Чакай малко, това струваше 3 лева вчера, бе. Намалено от 5,50 килото. Нали вчера струваше 2,50, бе? Кво става? Пълничка 7 лева. Сладолетна клечка 17 лева. Ония белите маратонки, колко струват? Господине, намалени са на 500 лева днес. Намалихме ги от 10 000 лева, така че ако искате, може да си ги купите. А това нали е китайския магазин, бе? Кво ви става, бе? Бе, какви са тия дупки, бе? Какви те ти дупките? Ало, общината, идвате и си оправите дупките. Господа, това, което виждате в момента е изящество. Истинска находка от 1984 година стои на пътя. Това е истинска реликва. Трябва да я запазим. Ай хубаво да си свърша работата, че направо. Ти да се връщам, че почвача. Къде ми е колата, бе? Аре, какво направих пак, бе? Че какво ще стане, бе? Какво ще стане, уче? На какви се прави? Не! Учета, не!